Тук пак се намираме посред нищото. Само да вметна набързо тук, не знаех, че ще снимаме клип, затова е малко така странно започващо се видео. В шубраците и горите. И само да не паднеме. Защото чакайте да снимаме, бе. Търсим златното гувно. Ей, тук сега Геша е в трудна ситуация. Трудна ситуация. Излизаме, виждаме изхода. Оде бе, паднах, ама няма проблеми. Ох. Готови ли сме тука? Ами, тука сме някъде. Пак. Някъде. А вайчай, тук мога пусна дрона. Ей, те е по-посред... Ай, по-посредата да отидем. Сега, скъпи приятели, ще пускаме великия дрон, защото си нямаме друга работа. Ще направим нещо много яко. А трябва да сменим батерията първо. Те. Ей, те, тук. Слагаме дроната. Ей, те. Направо го на такова хаманяне нещо. What? Продължаваме нашата експедиция да излезем от той жито гадно. Жито гадно. Е много хубава, много хубав залез. Ето не се вижда, бе, ама аз направих с ним. Е, супер! Намерихме път да ни газим в житото, което е супер. Няма проблем. Залеза, както винаги, е мега як. С облаци, лечахме с дрона. Кадри матри правихме. Много хубаво стана. Да излезем от тука всячески, ама едва за палатки само тука излизаме. Къде? А, да. Айде, чао жито. Е, накрая излезнахме. Излезохме. Мога да се върнем после. Не се знае нищо. Значи, щом са горязали, трябва има път назад. Ако не са дошли с трактора. Значи апдейт на ситуацията, гледай какво става тук. Е, там е пъча, е там. Е, оттам минахме и те да стигнем до там. И готово. What? Майма разбраха всички. Вече пълен мрак и още вървим. Ама сме близо, няма проблеми. Тук бягаме от затвора. От ГУЛАГ. Ама и там луната се вижда много хубаво. Тук вътре се чува нещо. И той не се знае какво е. Има тръби за водопровода. Да се крие бежанец. Нещо се клати просто. Няма нищо просто. Вече сме в колата и се прибираме там вкъщи. Беше много тежък ден. Не че постоянно не ходим някъде, ама това не беше толкова тежко. Ами това е всичко. Айде, давайте, харесвайте, не харесвайте. Да. Ами чао за сега. Ще се видим утре.